Добро утро! Искам да дойда и да взема по една торта от всички, които предлагате. В смисъл от всички? Това е парче от всички? Да, да, да. Добре, добре. Окей. Добро утро всички! Добре дошли на Петец с Зарко. Днес реших да пробваме абсолютно всички торти на неделя. Сега, аз не работя с неделя. Аз никога не съм работил с неделя. Но аз винаги съм искал да работя с тях. Sunday всъщност са така едни от най-разпознаваемите сладкарници в цялата България. И искам да уточним нещо още преди да гледаме видеото. Червено. Съм на 180 км извън закона. И как си извън закона? Айде си говорим направо. Когато отиваме в сладкарница неделя, ние не отиваме заради техните сандвичи или заради пастет. Ние отиваме заради тортите. Именно това ще направим днес. Ще тестваме всички торти. Обаче, искам да ми кажете коя е вашата любима торта. И също така ми отговорите на още два въпроса. Един от които е, защо още не сте се абонирали? И също така... Как прави банкомата? Стоп, стоп, стоп! Всяка, всеки минут. Добре, 102,50. Да ли си? Да. Много ви благодаря. Може ли просто да харесате видеото? Благодаря. Jim Beam. Сега, преди да започнем с първата торта, искам да кажа нещо, което е изключително важно. Не яжте всички торти от неделя наведнъж. Не е здравословно. Но ако искате да сте здравословни, може да използвате код RIFE5 и да се възползвате от най-вкусния протеин, а именно с банан или с шоколад. А ако имате вече протеин, може просто да си поръчате най-яките късигащи. Или пък имате нужда от нов сак. Може да използвате код RIFE5, по този начин ще подкрепите мен и с тези от вас, които искат фитнес съдържание, то е в моят инстаграм. Така, нека започнем с тортата, която се е разтекла и тя трябва да е една от тези. Те доста са разтекли, но тук в ляво ще виждате всичките торти. Аз не знам коя торта все още ще отворя, така че... Първата торта е една от които съм пробвал, аз съм пробвал три торти. Тази торта е френска целувка. Тортата изглежда както невероятно. Не беше планувано това, но това е страхотен стандарт според мен. Няма как да забъркате с тази торта, защото всеки харесва... целувки. Тази торта е 9,5. Следващата торта... Между другото, не бях се замислил за... Кой ще ги правя всички тези торти после? Защото е тъпо да кажеш на съседите: о, това какво е? Мисля, че има бисквита тука и това отгоре е някакъв вид мъфин. Ако отида при съседите и им кажа: ей, носа ви торта, ама съм яла една хапка, не мисля, че ще се зарадат. Буквално с едно баба ви е направила бисквите на торта. Но тази торта не е нищо вау. 7,5. Плодова пита, колкото знам, защото съм я пробвал. Тази торта обаче не съм ял доста време. Ще си взема от жилето. Обаче това е голямо парче, хора. В смисъл, не мога толкова големи парчета, аз ще колабирам на третата торта. Плодова пита е много хубаво. Следващо... Майко мила, колко са ми черни пръстите. Между другото не съм спал и първото нещо, което направих днес е да взема всички торти на неделя, като стане. Шегата на страна, не съм спал, спал съм мисля, че 4 часа или 5. Вчера в 12:30 вечерта сменях гума и още съм ми мръсни ръцете. Е, каква е тази торта, че? Мисъл, погледнете как... Абсолютно никаква идея какво е, но виждам колко е черен шоколада. Ще бъде горчива според мен. О, има орехи и е горчива, което означава, че има черен шоколад. И е доста натъртваща, тежичка. Не знам, това не е моята торта.
Мисля, това е 6,5. О, това е, това е една от любимите ми. Това е еклерова торта с малини. So, вижте, аз по принцип това го правя. Е, това ми харесва много, че изкарвам цял еклер от тортата. Искам да я изям, обаче знам, че ще повръщам нещо. 9,7. Добре дошли на първата почивка от тази сесия. Това общо ядене. А като се почивам, защото наистина ще повърна хора, осъзнах, че тортата гараж, която аз вече ядох и тая малка тортичка, всъщност е една от най-скъпите и на всичкото отгоре не дадаха толкова малко парченце и... Гараж се пише с Ш, а не с Ж, вид сериозни ли сте? Вау! Още имаме с еклер? Е, тая никога не съм виждал. Знаете ли кое харесвам изключително много на неделя? Харесва ми, че техните торти всъщност изглеждат по същия начин като на снимката. Това е доста голям плюс. Коя е тая? Еклерова шоколад. Чакайте, искам да разберете защо ви харесва. Чухте ли го това? Ето този звук е от толкова мекия крем, където има балончета в него и той е просто толкова нежен, толкова изящен. Та торта е 9,2. Искам да ви я покажа, ама... Не! Разцепих я на две. Тая маслинка винаги ми е била интересна какво е. В смисъл, много бих искал да ви покажа как изглежда тортата, ама той е просто отвратително. Не, никъде ти, никъде! За да има името неделя, означава, че това име е една от най-добрите. Настръхнах. А тая маслина? Хора, ето е първата лоша торта. Човек, това е много сладко. Аз трябва да си измия зъбите. Това е 2 от 10. Това пак какво е? Усещам как ми се надига лигата за повръщане. Все още сме добре. Абсолютно никаква идея си нямам каква е. И съм като някакъв абориген тук. А! Пак я щупих! Нула! Бях тука и бях и тука. От цялото това влакче на ужасите. Накара ми горчеше. Това е тази торта да чуем. Меден йогурт. Едно нещо ще ви кажа освен йогурта. Тука няма мед. О, господи, какво това парче, бе. Тук за трима, бе, хора, аз вече са бути, бе. Аз това нещо не мога да загърба, бе. И блатовете са мокри, бе. Не знам кой нормален човек си каза, аз харесвам мокър хляб. Кой лъжиш? 1 от 10, защото е голям. Добре съм. Просто тортата му атакува, като разбра, че е 1 от 10. Следващата торта. Червено кадифе. Мисля, че това преди няколко години го пробвах. Изглежда едно камено като снимката, което е много яко. Без сложноти, без изчанчени неща, без мокри блатове. 9. Това кекс ли? Има стафизи. Крема е много хубав. Коя е тази торта? Шоколад и шоколадов мус, бели блатове с парченца шоколад, лешници и стафизи. Аз съм направен за това нещо. Да съм дегустатор. Разбирам се от работа. Но не мога разбора как да сгубя една кутия на неделя. Сега тук трябва да имам висше по корабостроение. Знаех си, че ще дойде това време! Японска матча. Момичетата, докато чаках, постоянно ми говориха за това как тази торта била най-вкусната от всички. Матчата има някакъв такъв вкус на... као. Има нещо, което ми горчи, едно такова като крема сирене. 5,4. Последни. Реших да си взема една мотивационна 15 минутка. Направи го заради хората. Кой? Кое е най-лошото, което може да стане? Кое всъщност те плаши? Може би това ще е любимата торта. А може би ще е вашата любима торта. О, боже мой. Как успя да паднеш така? Палачинкова торта. Една невероятна комбинация от палачинки, шунка, лютеница, сирене, извара, кисели краставички, майонеза, варени яйца и копър.
кой има толкова желание да яде такъв тип баламач? Сега ще взема това цялото парче и искам просто да видите разнообразието от цветове. Знаете ли кое е най-лошо? Че не е толкова зле. Ако се абстрахираме от формата и от това, че ми я нарязаха от цяла торта, 3 от 10. Моля ви, господин Неделя или госпожа Неделя. Баварска! Тортата е любимата ми, за тези от вас, които харесват крем и да не е толкова сладко, обаче едновременно да има, да е лека такава. Това е тортата. 9,9. Няма да сбъркате с тази торта. Никога. Това е една от тортите, които аз няма да хвърля. Вау! То нищо не мирише. Или то може би да мирише, ама аз вече от толкова много сладко. Сигурно съм претъпил моите сензори. И това отгоре е макарон, май, а? Лошо ми е. Толкова е сладко, че пари. Ако и тортата е така... Не, това макарон направо беше... Направо ми стъпна устата, хора. Не е зле. Просто е прекалено дозирана, ако мога така да се изразя. Прекалено е тежка, натъртваща. Прекалено. 4. Добре. Последната торта. Ягодова. Аз харесвам плодове, които се смесват с шоколад. Това е най-ароматната торта, която съм пробвал някога. Изключително ароматна. Не знам парфюм ли и слагат какво, обаче е много хубаво хай. What? 9,3 от 10.